Ето, готови са пържолите. Ето ги как са вътре, как изглеждат. Вижте, много добре. На вкус не мога да ви кажа още. Така. Също като филтър. Също като филтър обстават нещата. Дори бих казал малко по-добре от YouTube. Много крехки стават, много лесно се режат. И защото са ферментирали вътре вече. Парят. И мога да ви кажа, че първото за оператора. Пау. Второто за торето реже. Малко сол, чица още и става. Да, малко сол. Веднага даваме хималайки малко. Сол, кемион и направо са... Много вкусно. Направо е жестоко. Който го е направил, пак да направи. Който ни харесва булката... Да еде сейтана.